Съставът на Берое се наложи с 2 на 1 над изпаднали от елита тим на Пирин в двубой от 39-я кръг на група. В 10-та минута Кълбото бе центриран от ъгъл в удар в наказателното поле на домакините, но защита се справи и изчисти топката. Отново се озова в големия пенал, където този път попадна в Мапуку, който стреля от малък ъгъл, но Абдиков се справи и изчисти. В 18-та минута Георги Динков завърши атака по левия фланг с удар от ъгъла на големия пенал, но топката и кошира в играч на Пирин излезе в ъгъл в удар. В 29-та минута за Фирка Тунчев стреля от 27 метра, но право в обсега на Благое Макенджиев, който ловила своите ръце. 5 минути по-късно Салим Киркар отправи удар от наказателното поле, но не намери целта, изпращайки кълбото над напречната града. В 41-та минута резултатът бе открит. Владимир Зафиров намери чудесен диагонален пас Георги Динков, който центра в наказателното поле. Кълбото бе изчистено, но попадна в Стефан Спировски, който нанесе удар, а Виктор Шичков донасочи топката във вратата с удар от границата на малкия пенал. Още веднъж повторение на атаката, която бе завършена от Шишко с първия му гол в матча. Четири минути след началото на втората част Мурат Ибраим изпълни прах свободен удар на 23 метра от рамката на вратата, но топката премина над напречната града. 55-та минута Беройци успяха да отвоят резултата. Салим Киркар центрира от ъгъл в удар в наказателното поле, където Абди Абдиков не се намеси по най-добрия начин и кълбото попадна в Шишков, който от малкия пенал се разписа за втори път във вратата на бившия си тим. 0 на 2. На повторението виждате грешката на съперниковия вратар и завършващия удар на Шишков, който се разписа за втори път в матча. Салим Киркар отне една топка и проби отляво в 60-та минута и центрира по земя. Мапуко засече от границата на малкото наказателно поле, но кълбото излезе в аут. В 62-та минута при далечно центриране към Башов той засече с глава от наказателното поле, но право в ръцете на Макенджи. Домакините стигнаха до своя гол в 70-та минута, когато Костадин Башов открадна пред Молин, навлезе в наказателното поле и стреля по диагонал, пращайки топката в мрежата за 1 на 2. Още веднъж на повторение попадението за Пирин. Ответната атака Берое можеше да се върне двата гола предимство, когато Елиаш се озова очи в очи с Абдиков, но не успя да го преодолее и топката бе изчистена в ъгъл удар. След неговото изпълнение Станислав Костов засече с глава от малкия пенал, но не точно. Стефан Спировски изпълни прах свободен удар в 76-та минута, но за разлика от мача с любимец бе неточен. Две минути по-късно Борислав Хазуров центрира от дясно, където Румен Лапантов засече с глава, но не точно. В 80-та минута след центриране в наказателното поле на Берой Игнат Дишлиев изби с глава топката. Тя попадна в Лапантов, който стреля от воля от границата на наказателното поле, но покрай целта. 7 минути по-късно при центрирана топка в наказателното поле от ъгъл в удар Благое Макенджиев се намеси, но топката попадна у Ибраим, който стреля моментално, но стражът на Старозагорци сигурно избива в нов ъгъл в удар.